Здравейте на всички! Започват темите. Ето какво може да очаквате в днешното му издание. Конституционни промени и референдум в Русия. Ще остане ли Владимир Путин на власт до 2036 година? Вътрешнополитически казус или геополитически ревус? Анализ на журналиста Валерий Тодоров. И още. Законодателна инициатива с цел да сложи край на фигурата на така наречения вечен длъжник. Какво представлява 10-годишната абсолютна давност? В студиото депутатът от ГЕРБ Красимир Ципов. В рамките на 7 дни в Русия ще се гласуват конституционни промени, предложени от самия Владимир Путин. Властта на руския президент и сега огромна, а с новите правомощия ще стане просто безгранична, твърдят анализатори. Популярността на Путин в момента не е от онези нива, които сме свикнали. Тя е около 60%, които го подкрепят, а приблизително 40% са на обратното мнение. По темата сега ще разговаряме с първия ни гост за днес, господин Валери Тодоров, бивш генерален директор на Българското национално радио и негов дългогодишен кореспондент Москва. Здравейте! Здравейте! Господин Тодоров, да започнем с това обобщение, защото предполагам, че и вие вече срещнахте тези определения. Путин ще стане абсолютен монарх. Доколко можем да вярваме на тези определения според вашите наблюдения и знания за това как се случват нещата в голямата руска страна? Чак монарх не, но действително президента ще излезе след това допитане с доста силни правомощия. Всъщност най-силната, най-интересната част от това допитване е на практика нулирането, премахването на досегашните 4 мандата на президента. Това беше предложение на една от депутатките от партията Един на Руси, управляващата партия, Валентина Терешкова, първата жена космонавт. Това е най-дискутираната тема. Всъщност от обръщение ще излезе и думата поредни мандата, защото до сега Конституцията предвиждаше, че президента не може да има повече от 2 поредни мандата, което наложи Путин да се отегли от Кремъл и достъпи президентския пост на Дмитрий Медведев. Сега вече това е изчезва и на практика ще се получи така, че Путин, ако той е следващия президент или изобщо следващия президент, няма да има право на повече от 2 мандата. Тоест, от една страна Путин усилва функциите си, но от друга страна обесилва възможностите негов приемник да стои по-дълго на власт. Очевидно, извлякал поука от собственото си дълго управление. Добре, да започнем с това. По-големи правомощи по назначаването на премиера на страната, както и че министрите ще бъдат подчинени пряко на президента. Какво означава това? Сега, най-напред гласуването. Да. Първо, то е референдум, допитване, контрола върху него е не особено силен. 22 са поправките в Конституцията, за тях се гласува в пакет. Или всички, или за, или против. Тоест не можете да одобрявате една част, да не одобрявате друга. Какво е интересното? От една страна, властта се разпределя върху, като контрол върху повече институции, от друга страна контрола на президента се засилва върху тях. Например, давам като пример. Държавната дума ще утвърждава министрите, но те ще бъдат предлагани от президента. Същевременно силовите министри, министрите на външните работи, на вътрешните работи, на извънредните ситуации и така нататък, ще бъдат назначавани директно от президента. Тоест, Държавната дума даже няма да има право да ги утвърждава. Следващия момент, засилва се влиянието на президента върху Съвета на Федерацията. Увеличават се възможностите, той ще назначава повече сенатори пряко, като 7 от тях той ще може да назначава пожизнено. Което означава, че той ще може да гарантира имунитет, парламентарен имунитет на хората от най-близкото си обкръжение. Освен това, поправките гарантират имунитет, неприкосновеност на президента след оставката и след приключване на мандатите. Тъй като Русия все пак е империя, имперския синдром присъства и не е зле човек да се застрахова.
Явно, че Владимир Путин няма да повтори жеста, който направи на времето Борис Елцин, когато го посочи като свой преемник и подаде отставка. Напротив, президентът Путин изказва загриженост какво ще се случи с Русия, ако, примерно, не я управлява той, тъй като няма преемник. Той получава и допълнително влияние върху съдиите. Точно това ще да ви попитам, защото става инициатор за освобождаване на съдиите в Конституционния и Върховния съд. Като съдиите в Конституционния съд от 19 намаляват на 11. Да. Тоест, това означава, че се засилва контрола, по-засилен контрол върху по-малка численост на Конституционния съд. Той може да до сега те само със сука се назначаха от президента, но се контролираха от Висша квалификационна комисия имаше. Сега те ще могат, те ще се контролират назначенията на конституционните, на върховните съди ще се контролират директно от Владимир Путин, като той има право да инициира освобождането на председателите и на техните заместници. Защо? Тук от тази поправка обаче проистича нещо друго интересно. В бъдеще президентът ще придобие правото да пита Конституционния съд за решения, свързани с международното право, примерно на международна институция, когато тя взема решение по отношение на държавата или граждани на държавата. Ако Конституционният съд реши, че те не съответстват на основния закон, тогава се дава предимство на националното законодателство пред международното право. Така е. Излиза, че Русия няма да спазва международни поети задължения в тези... Да, това дава възможност на Русия съвсем в облегчен режим да излиза от международни споразумения, освен това да игнорира решения на международни институции, които смятат, че са тенденциозни или не са в нейния интерес. Добре, но всичко това води до, да кажем, от една страна до централизация на властта, не че до сега не е била така, и до контрол, дори смесване на властите, изпълнителна, съдебна, законодателна, но всичко ще се концентрира само в един човек. От друга страна пък ще доведе и до международна изолация на Русия, ако така примерно сега, може да излезе. Това е друга тема, да. Но обърнете внимание, че се смени функцията на премиера. До сега премиера, фактически той, Путин придобива правото, или следващия президент, ако не Путин, придобива правото да води заседанието на правителствата. Не само, но и той да дава насоките, по които да работи правителството. По този начин премиера се превръща в нещо като координатор или организатор на работата на правителството. Тоест, той няма да има тези функции, които имаше досега. Очевидно, това все пак ще предизвика някакви размествания в кремълската администрация, защото досега кремълската администрация играеше ролята на второ правителство. Ако трябва да се извади някой министър, има готов, подготвен човек в кремълската администрация, той веднага се изпраща в правителството. Интересен е момент и така заиграването с традиционните ценности, като се подчертава, че Русия ще се грижи не само за защита на своите граждани в случаите, когато е застрашен от международното право, но ще се грижи за руснаците в чужбина изобщо. Ще се акцентира върху вярата и традиционните ценности, като специално се подчертава, че брака е между мъж и жена, който се обвързва и с религията. Така че има доста интересни акценти и при това Владимир Путин евентуално, дори да се оттегли, той има право да бъде пожизнен сенатор. Тоест, той ще влияе в руската политика, докато, както се казва, докато е жив. Да, има още един застрахователен елемент. Създава се нов орган. Всъщност той и сега съществува на държавната власт. Това е Държавния съвет. Той досега има съвещателни функции. Но тъй като в този съвет ще се разработват стратегическите линии на външната и вътрешната политика, той лесно може да стане втори орган на властта, ако да речем Владимир Путин реши да се оттегли и посочи някакъв свой преемник, който ще бъде на президентския пост. За сега функциите на този орган стават неясни, но е ясно, че той ще бъде една така възпираща бариера, ако преемникът, евентуално ако има такъв, се окаже неудобен за новата структура на властта, която се очертава. Реформата е маскирана като социална придобивка. Това също попаднах като информация. Добра, по-добра трудова защита, достъп до здравни грижи. Конституционната реформа ще доведе до увеличаване на средствата за майчинство. Финансовата помощ при раждане на първо дете вече ще е в размер на близо 6 000 евро.
Да, въвеждат се прагове на заплащането. Подчертана е грижата към младите семейства, към младите и към децата. Това е така социалния фактор, който трябва да привлече към урните избирателите. Защото, както обяснихте, вие всичко е на блок. Тоест, ако одобрявам тази част от конституционните промени, тогава ще одобря и другите, нали така? Да, разбира се. По този начин за всеки има по нещо и това трябва да мотивира, като добавим, че все пак гласуването ще стане в рамките от 25 юни до 1 юли. Време достатъчно да бъдат убедени и разколебаните, че трябва да гласуват в полза на тези промени, които са в интерес и на гражданите, но и в интерес на президента. От тук тоест, всеки дърпа по нещо от чувала. Аз цитирах, може би не е само една допитване до общественото мнение, че популярността горе-долу в момента в Русия на Владимир Путин е към 60%, които имат руските граждани доверие към него. Как се приемат, така да кажем, всички тези предложения в Русия? Естествено, има и достатъчно активно гражданско общество. Независимо, че една огромна маса от руснаците така предпочита да избягват политиката, защото тя носи неприятности и неудобства. Сега протестите срещу тази засилваща се политика на засилване на властта не са така масови. Но самия факт, че при този натиск на властта в много от областите, краевете, градовете имаше протести и то едновременно в няколко десетки градове, показва, че недоволството расте. Самия факт, че дори поддържаният старателно рейтинг на президента пада и той е видимо значително под тези нива, които познавахме поне от социологическите проучвания преди, показва, че има не само скрито, вече има явно недоволство. Въпросът е дали тази по-силна президентска власт ще успява да го потушава и дали често пъти знаете съдбата на лидерските партии. В Русия партиите не играят особено значение. Но когато негативната енергия се натрупва само към един човек, тогава това увеличава рисковете за самата власт. Ето защо този ход, колкото и да подсилва властта на Владимир Путин, все пак той носи и елементи на ерозия, тъй като все пак нещата са прекалено явни. Вижда се, че всичко се прави в интереса на един човек и самия факт, че той има до сега 4 мандата и следващите два на практика може да се окажат пожизнени, също връща назад към миналото. Да, когато съветските лидери бяха пожизнени, както казвате вие. Така да, и те управляваха някои от тях в безсъзнание до края на дните си. Вероятно, това може и да не се случи, но това, че Путин запазва инстинкта си към властта, вие знаете, че аз съм един от малкото журналисти, който е вземал интервю от него, има много голяма разлика между онзи Путин през 2000-та година, който пое властта и наистина успя да укрепи позициите на страната и вътре и навън. За разлика имате предвид, когато беше на власт Борис Елцин? Да, тогава Владимир Путин успя да спре гражданската война в Чечения, успя да ограничи властта на губернаторите, които буквално безчинстваха и имаха имунитет, тъй като заседаха постоянно съвета на федерацията, успя да укрути олигарсите, но разбира се, много избирателно. Тези, които се подчиниха, станаха негови, а тези, които не се съгласиха, трябваше да емигрират в чужбина. Някои влязаха и в затвора. Да, някои станаха подсъдими, други лежаха. Така че втвърдяването на тази линия на властта, като знаем колко поначало са силни позициите на човека, който стои в Кремъл, е една тревожна тенденция.
тя би следвало да донесе стабилност, но тя също носи една несигурност и неувереност в самата власт. За да се налагат такива силни мерки, значи има тревоги. Те са свързани с външни фактори. Виждате, Русия попада в по-силна изолация, въпреки че успява пък да усили някои от международните си позиции. Същевременно все по-трудно убеждава част от гражданите си, че си струва да се направят тези лишения, които са наложени от санкциите, от изолацията. В този смисъл също тази линия на затваряне тревожи много от интелигенцията, от активното гражданско общество и не може да не предизвика съпротива. Лично аз смятам, че от тук нататък ще се проявяват две силни тенденции. Едната е на консолидиране на властта в все по-тесни граници като хора и условия, и от друга страна разширяване на недоволството като граници, като форма и като начин на изразяване. Наистина е интересно да видим какво ще се случи. Предполагам, че този референдум е така разчетен, че всичко, което предлага Владимир Путин да се гласува после и в Държавната дума и да стане факт. Вижте, има един друг интересен момент, който също ще породи недоволство. Държавните чиновници, съдиите, прокурорите, депутатите нямат право вече да имат сметки в чужбина. Те не могат да бъдат и чужди граждани, нито да имат право на някакъв вид временно гражданство в чужбина. Не могат да притежават ценности, също така да съхраняват, т.е. ценности в сейфове. Интересно беше, че една от поправките предвиждаше депутатите, всички тези изброени лица, да нямат и имоти в чужбина, имущество в чужбина, което създаде противоречива картина и в крайна сметка Държавната дума не е одобри тези поправки. Те са одобрени от Държавната дума, но ще бъдат одобрени от Горната камера на парламента, съвет на федерацията, едва след като мине референдума. За да е успешен, той трябва да гласуват 50% плюс 1. Благодаря ви за този разговор и за тези разяснения. Валери Тодоров, в гост в първата част на темите, какво предстои и в втората част на днешното издание на предаването, вижте сега. Законодателна инициатива с цел да сложи край на фигурата на така наречения вечен длъжник. Какво представлява 10-годишната абсолютна давност? В студиото депутатът от ГЕРБ Красимир Ципов.